Ха-ха, 5-0. Реал Барса, брат. Але смазаги. Гледайте, малко лови се. Меси. Още един. Опа, Гангам Стайл. Опа, Гангам Стайл. Това е гол на Роналдо, между другото. Купил съм си Роналдо. Ти би трябвало да е Меси. Да, Меси вкара. То трябва да е другия на Меси. Бум. Да. Его на Роналдо гола. Меси центрира, бач май. И Меси и Силва ли, не знам. Супер яко, брат. Инеста е играч на матча. Реал. Дренте, Мората, Вия. Да, продадох си Вия. Шави. Сезона ми е... Кой ми е сезона? 2018 сезон. 2017-2018 сезон. Ахо, на първо място 79 точки. Сега ще ви покажа отбора. Добре, ще пусна да играеш. Дайте. Тим менеджмент. Извинете, че клатя, обаче снимам с таблет и той е тежък, държа го си на ръка, много ме боли ръката вече. Чех ми е на врата. Рамос, Видич, Пике, Коентрал, Шави, Кака, Инеста, Роналдо, Меси, Азар. Кои други? Да, този пък Гарненас е от младежката програма, съм си го взел. Вратар, Свен и той, Шафер и той. Значи тея тримата съм си ги взел от младежката академия. Купих си Силва, Фабрега си ми беше от отбора, Пиазон и Педро. Пиазон е много добър играч. Тер Стеген, вратар, си го бях купил. Много добър вратар, 85, 80 има Чех. По-добър от Чех. Иванович. Лука си го купих много добре, Ериксен много добре се представя. Оскар и той, Шакири, той ми е под наем. Себастиан Торес ми е от младежката програма. Супер добре се представя. Има 69, въпреки това. Паскато и отдолу кои? Текстера, Белингстън, Белинхаузен по-скоро, Чи. И те са ми от младежката програма. Супер добре се представят момчетата. Не съм го дал под наем. Той е Миронов. И той ми от младежката програма. От Русия. Много добри защитници от Русия. Той е Адоменса. Тоест откъде е? Чай си включа мишката. Абе, къде е, бе? Да не от Камерун и откъде е това? От Нигерия, да. Добре. Адоменса, тъй. Уилшър, супер добре се представя. Млад е, затова го взех. Фигуера, супер добре се представя и той. Той е от Португалия. И той е от младежката програма. Хуан Нунес, също от младежката. Бойлесен, тъс го купих. Шарави си купих естествено. Бенедит и него. Девриш и него купих. Неймар супер добре и така. Имах Компани, Пирло, Бекъм и не мога да се сетя още, продавах ги, защото остарях. Сега и Чави ми остаря. Викам си някой купувам гик, защото ще е вече на 50 години, брата. Тъй. Супер, Мадрид ги разбих с 5-0. Нищо, че половината играчи им ги купих. Така. Чао, до нови срещи.